Знаете, че отдавна... И здравейте хора, здравейте хора, днеска ще играя на Грани, защото профила ми беше премахнат в YouTube. И сега съм с нов профил. И викам, защо да не кача на видео? И был приятел, той се съгласи и аз сега се съгласих, че ще играем Грани на отдавна съм играл. 5-6 години. Така че, плей. Майче лодката. Аз отдавна не съм я играл, така че... Чакай, малко ме тъмно вкътна. Къде са тия смотани стълби, бе? Къде сте? Стълби такива. Стълбите ми. Не знам как му се измъкнах на тази детка. Просто програма трябва 5 пъти да ме убият и ще спре видеото до там. Така че, ако ви хареса това видео, лайкнете, абонирайте се. Знаете, че изгубих 400 и няколко абоната за таплия ми профил. Пич, давай бе, детка. Детка. Бата съм купсотната игра. Тук ме убил. Не! Майка. Първо убийство, още 5, още 4 убийства и свършва видеото. А не съм стигнал до никъде. Аз съм като Дани. Не мога да стигна до никъде, пичо. Тук съм слаб.
Майка! Майка ти, майка ти, майка ти, майка ти, майка ти, майка. Так, 3 убийства и само. Още 3 убийства. Казах убийство. Нека 2. Да. Верно, къде си? Едно убийство съм долата. Най-слабия съм аз, пич. Тъмтете. Стана убийство. Аз съм до тук. Но много съм недоволен, че стария ми акаунт си отиде. Тикс. Кажете за къде Тикс. Аз не знам. Много тъпо. Бабу. Не! Не, бе, пичо, не! През цялото време съм говорил за нищо, изключил съм си микрофона. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Извинете хора за тази тъпа реклама. Какво направя? Това е официално. И до тук бях на видеото. От мен е чао и до когато снимам.